Този ден ще се насладите на 8 професионални срещи по ММА. Дами и господа, започваме. Имам удоволствието да ви представя реферите, които ще следят за спазването на правилата на ринга. Иван Метов, световен и европейски шампион по самбо. Росен Русев, многократен шампион по самбо и джудо и настоящ треньор и съдия по ММА. Георги Шишков, международен съдия по ММА. Дами и господа, посрещнете бойците, участващи в професионалния турнир по ММА. Кирил Костов, Иван Каменов, Емил Димитров, Николай Стоянов, Роберто Петров, Марко Косев, Димитър Казаков, Янко Борисов, Александър Георгиев, Илиан Емануилов, Веселин Крайчев, Кирил Ханджийски, Александър Бойч, Румен Димитров, Давор Видович, Росен Димитров. Дами и господа, химна на Република България. Бойците отива да се подготвят за своите срещи. Моля да ги окуражите с вашите аплодисменти. Хайде си битли! Правилник на ММА, 2 рунда по 5 минути. Категория до 68 кг. На ринга ще застават един срещу друг двама представители на Благоевград, които имат лична връжда. Тъй като истински спортсмени ще я разрешат на ринга, а не на улицата. Синият лъга на ринга, Кирил Костов! Срещу него в червеният лъгъл, Иван Каменев! Синият лъга на ринга е младата надежда на Благоевград. Бойца с лично тегло от 68 кг. Моля, приветствайте Кирил Костов! Срещу него в червеният лъгъл. Поречат югозападната столица на България, Иван Павелев! Рефер на двобоя Иван Метов. Акира! Акира! Не ми кара! Голяма! Това отгоре. Ще се да го обърнеш. Не се остави да се обърнеш. Пай
А, така, браво си. Ева, Ванка, давай. Ева, Ванка, така. Спокойно. Спази се. Мамя ръка ти, пробвай. Пази си ръцете. И отрива ни се пази. Ева. Мамя му кръка, ги пръци да падне, пръците. Не, Ванка, не мая да те бъде. Давай, дръж ръката! Пазя, спокойно. Нема. Дръж ръката! Пазя, Ванка. Атка, ево, атка. Дропай го къде, Кира. Може да кликнем, да легнем, защото ще бъде смърт. Пази ги, бе! Давай, дръж ръката! Нема. Спокойно. Добре. Обърни се. Дами и господа, доведете на тази среща. След 1 минута и 37 секунди игра с ключ е състезателят от синият ъгъл Кирил Костов. Дами и господа, Кирил Костов, аплодисменти!